Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 16 февруари. На този ден през 1736 година Франц I и Мария Тереза се венчават във Виена. 100 години по-късно, през 1836 година, султан Махмуд II подписал ферман, с който се узаконява първата българска фабрика в Сливен на Добри Желязко. През 1877 година е подписан мирен договор между Сърбия и Турция след прекратяване на Сръбско-турската война. През 1898 година излиза първият бюлетин на БТА. През 1937 година изобретеният от химика Лолас Каротърс найлон е патентован от фирмата Дюпон. През 1940 година цар Борис III назначава безпартийно служебно правителство начело с професор Богдан Филов. През 1948 година холандско-американският астроном Герард Кайпер открива Миранда, естествен спътник на Уран. Една година по-късно, през 1949 година, е основан футболният клуб Дунав в Русе. През 1956 година в Великобритания е отменено смъртното наказание. През 1959 година Фидел Кастро встъпва в длъжността министър-председател на Куба, след като диктатора Фулхенсио Батиста е свален от власт на 1 януари. През 1960 година започва първото в историята подводно плаване около света на американската ядрена подводница Трайтън. През 1963 година Никита Хрушчов обявява, че Съветския съюз притежава водородна бомба. През 1968 година е открит първият телефонен номер за спешни обаждания 911 в град Хейвил, Алабама, САЩ. През 1976 година излиза първият модел КАМАЗ. През 1998 година е създадено първото в света клонирано теле от учени от САЩ. През 2005 година е създадена Софийската търговско-промишлена камара. През 1848 година е роден френският писател Октав Мирбо. През 1929 година е роден българският борец Петко Сираков. През 1979 година е роден италианският моторен състезател Валентино Роси. През 1917 година е починал френският писател Октав Мирбо. Днес е Международен ден на пощальоните и куриерите.